25 години, 25 истории. Както знаете, светът преди беше хартия. Всичко беше на хартия. И преводите, и документацията. Ние в началото използвахме за унищожение на хартия, естествено, шредери. А как се случи да използваме вече фирма? Дойдоха времената на стандартите. И трябваше да защитим екологичен стандарт. Така че ние приехме идеята и бяхме първи участници в така наречения екоклуб на списание Менеджер, където решихме, че освен хартия, всичко ще бъде дигитализирано, а тези неща, които остават на хартия, защото и към момента има хартия с апостили, ще бъдат предавани на фирма, с която имаме договор, за да може да бъдат унищожени, без да попадат в чужди ръце. Така че и до ден днешен ние следваме строгите процедури за запазване на конфиденциална информация, както и екологичните стандарти, за да опазим този свят. Аз съм Таня Карабашева и съм управляващ собственик на агенция за превод и локализация Арт